Абе, това е въпрос служебен. Имаш ли чукчета такива затрошени на стъкла? Кой ги продава, Въркът? Няма възможност. Аз мисля, че даже стрелцата. Обаче те по земята минимум. Ето тук правим проби на детската отгоре на блока. Не се бе, тук правим проби, два пъти се прекараме. Това сега, ако има някой мераклия и това нещо, както има тук, направи в случая Леша с условия. Това е по-сложно, защото без там вече много стръмно. Тук вече едно широко достатъчно, без спомен. А операция е правилно?